Тъмно е вън, изпочупени са лампите. Не си добре дошъл, ако си от странните. Уважаваните тук са бруталните, въпреки че отдавна мина времето на бандите. Добър ден, сержант Тодоров, документи за проверка. Ще ги дам документите, разбира се. Ето талона, книжката. Така, всичко е изрядно. Всичко е както трябва. Гледам коланчето сте сложили. Разбира се. Да ядохнете на дрегерището, че май вие сте пили. Как ще съм пили, бе? Човек съм! Ето го полицая. Полицая има много студено. Да, това ще е нашия оператор. Добър ден. Да, разбира се, ще ви дам документите. Аре, затваря! Кое? Ние ще ме затваря, ще ме даде духа, бе! Айде да изкъсам. Но не, документите трябва да се изкарам пак. Чакай!